Пластмасовите дюбели за стена разхлабват ли се и излизат ли само с леко издърпване? Нашият назъбен метален анкер се отваря като венчелистче, когато винтът е затегнат, и се държи здраво във всяка стена. Той издържа на тежест, не ръждясва и работи в тухли, плочки, бетон или пяна, осигурявайки здраво и дълготрайно закрепване.